Хайде да видим заедно колко ни излезе в Италия вечеря с банда на живо. Заведението, което виждате, се намира в Алатри, близо до Рим и е по-скоро като бар. Предлагаха различни сандвичи, които може да се избереш какво точно да има в тях, и пържени картофки, учени кръгчета. Аз се взех бира и този сандвич с хамбургер, като в италианските заведения определено ми липсва разнообразието от към храна, т.е. имат само няколко неща най-често. Бандата, която ви показвам, пя без никаква почивка 3 часа от 9 до 12, като казвам без никаква, имам предвид наистина без никаква, което за мен не знам честно казвам как издържаха през цялото време. А тук ви показвам и пъзела, който ми изгуби момченцето, което беше с нас. Тук ви показвам и цените, както ви бях обещала, като сандвичите могат да бъдат с каквото вие се изберете по избор, а ростичини с шишчета от овче и лягнешко месо, които на мен не ми харесват, но пък в Италия доста се хапват. Ние бяхме 4 човека и едно дете, като хапнахме доста, момчета пиха по 2 бири и в крайна сметка разделено на 4, сметката ни излезе 43 евро на човек. Не знам на вас как ви се струва, ще ми е интересно да прочета в коментарите, но на мен ми се вижда доста добра цена, предвид факта, че самата жива музика беше изцяло поет от заведението, т.е. за нея не се доплащаше отделно.